В Бизнес Навигатор с версия 8.05.01 ви се дава възможност да използвате безплатно програмата до 1 декември 2020 година. Тази възможност се дава във връзка с извънредната ситуация в страната и необходимостта клиенти да работят от дома за по-дълъг период. Така може да ползвате програмата и на друго работно място безплатно за този период. Има различни начини, по които вие може да използвате програмата на друго работно място безплатно. Един от тези начини е да копирате цялата папка NAV с данните си от компютъра, на който са данните, всички тези папки и файлове, на компютъра, на който ще използвате програмата и съответно да инсталирате новата версия 8.05.01 върху тази папка. При това, ако ползвате лиценз за клиент-сървър, трябва допълнително да изтеглите и версията на Pervasive SQL от сайта на Pervasive. Точното място е описано в readme файла на програмата. Ето тук може да видите мястото, където да изтеглите този Pervasive, ако ползвате клиент-сървър версия. Разбира се, Pervasive SQL може да инсталирате от инсталационните файлове, които имате при вас в демо версия на компютъра, който ще ползвате програмата. Друг вариант да ползвате програмата в този безплатен период е да инсталирате версията 8.05.01, като възстановите архив на данните, които имате. Може да възстановите пълен архив от папката NAV на вашите данни. Това е архив от този вид NAV DataZip и да използвате всички тези фирми на това ново работно място. Отделно имате възможност да ползвате програмата, разбира се, и с една фирма. Просто инсталирате тази нова версия 8.05.01 и да архивирате една фирма от частичен архив. В този случай, ако искате да използвате лиценза, който имате на вашето работно място, трябва да се копира и от папката NAV, където са ви данните, файла temp2.dat. Тогава ще имате същия вид лиценз, който използвате и при вас. Иначе в трите варианта на използване на програмата няма нужда да се стартира лиценза. Ако погрешно го стартирате и излезе съобщение за грешка от лиценза, просто трябва да игнорирате това съобщение. Така ще може да използвате програмата на всяко едно работно място и ако отидете в меню Помощ информация, ще видите, че тук не пише демонстрационна версия и всъщност може да използвате програмата с всичките й функции. Версията на Бизнес Навигатор 8.05.01 може да бъде изтеглена от нашия сайт. Ето тук именно се намира тя в CFinance Download. От този файл се стартира инсталацията на програмата на 805-01.exe. Тук са описани именно и вариантите на работа с програмата в този безплатен период до 1 декември. Тук също се виждат и новите промени в програмата, които ги има и в readme файла, а именно в таблицата с клиентите е добавена нова колона, допълнителен номер. Нека да видим къде се намира тази колона. В базови данни сметкоплан клиенти. Когато влезете тук, ето на това място в списъка с клиенти в табличката имате добавено допълнителен номер. Това е нова колона, която нова колона се попълва от полето допълнителен номер на всеки един клиент и тук може да введете различна номерация от стандартната, която имат вашите контрагенти. Когато имате въведена такава номерация, вие може да търсите и да сортирате по тази колона, като щракнете върху нейното име. Аналогично, като такова поле и такава колона има и в таблицата с доставчиците. Ето в базови данни, сметкоплан доставчици, може да видим, че тук също се появява такава колонка
и също доставчиците имат поле за допълнителен номер, което попълвайки го излиза като информация в тази колона и също може да сортирате по нея. Освен тези промени, които касаят контрагентите и които са видими за потребителите, в readme файла към програмата, тук като новост има и една настройка, която е направена, но тя не касае директно работа с програмата. Просто увеличен срокът за изчакване при запис на информацията при проследяване на промените в базата данни, което помага при работа в по-бавни мрежи. Това са всичките нови моменти, които имате в тази версия 8.05.01 в Business Navigator счетоводство.